Кои са хората, които направиха сърцето ти по-голямо? Може би точно днес някой заслужава да чуе, че е бил светлина в живота ти. Днешният ритуал е специален. Затова си позволявам малко по-дълго видео, защото благодарността е вратата, през която изобилието влиза. Тя ни връща към онези моменти, които са ни изградили. Ден 6 от 111 ритуала за изобилие е посветен на благодарността и възхищението. Това е ден за спомняне, ден за сърце, ден, в който осъзнаваме, че по пътя си не сме били сами. Днешната практика е да създадеш списък с поне 50 души, които са оставили положителна следа в живота ти. Вдъхновили са те, подкрепили са те, дали са ти пример, прегръдка, урок или тишина. Аз лично стигнах до 77 имена и усещам, че мога да продължа. Не се ограничавай с бройките. Позволи си сърцето да говори. Можеш да го правиш през целия ден. При всяко име се запитай, защо точно този човек? Какво ми е дал? Как съм израснала чрез него? Благодарността свързва миналото с настоящето и отваря ново пространство за бъдещето. Тя ни показва, че не сме стигнали до тук случайно, а с помощта на много малки жестове, които са ни придвижили напред. Ако усетиш как сърцето ти се е разширило днес, напиши в коментарите благодаря. И нека заедно изпратим тази вълна на признателност в света. Този ритуал е вдъхновен от книгата 111 ритуала за изобилие от Олга Михова. Книга, която не просто вдъхновява, а те среща с дълбоката истина в теб.